Здравейте, дороги дечиня. Добре, ще на моя новина. Аз съм Кристиан, днес момци, дороги дечиня. Кристина, повтарям повторен влог. И сега я изпъгям от дома. Идем до баба ми. Трябва да вземем някакви ствари. А в принцип ќе оставам и овина, така да от тука до край баба ми ќе имате влог. И ако се прашувате защо съм вака от по-висока, квалитет брат. Значи имам сега много яка обрана, скоро цяла обрана ми си я скоцкав, който дрипът микрофон, стала, все живо дивирам. Всяки поволя малце да ви го разубам денот, защото аз съм едно самото момче. Така да. Ево, чаля тук нещо си работи. А ето го и да даване. Ето го да даване. И аз трябва да идем да завършим някои връзки. Сега идеме да... Тук е баба ми. Абе, мачката може пази това да не го вземе, виждате? Окей. Значи идеме сега вака. По нива, иначе... Да, по-минувам не снима, защото ме мързи да кружам отоколо. Значи, животна станица, украй салатина, дай ми немон, думерко, и аз съм луд, ти не биди луд. Тази песен, че колко съм на нея ми изкача от глава, брат, значи факинг 4 месеца я слушам, брат. Извинете, шопто. Ама можете да предпоставите защо влогам врака, бидейки с едната ръка го носим салатът, на едната ръка го носим салатът, а другата мисля, иначе фактически имам дрипот за мене и може да има кола много рък и стои на нив. Браталката трябваше да оставим да не ми тресне телефонът, е така. Значи ние сме най-кажем ли в Скопие, ай по-широко. Имала 16 година, саняла е лепши град. Окей, сега морам да ми тихо, ще ме дуя. Маска не взема в беля да ме вземе. Леле брат, маска не взема в... Окей, имам уджеб, of course. Все окей. Леле брат, значи пред 2 сати върнах се дощ. А сега друже облекал съм дукстер. Маска, увъркна си на маска се като мене. И си влогам по-пат, значи kao ja si vlogam попадка. Галя не ме бръска, колко и луѓе да ме гледа, значи јас се решив да как видам редовен ютубер и ќе се држам до тоа да бидам редовен. Иначе имам ова што ме вака, што ме тоа на косата, да знаете дека не си ја исчешлав од сабајле. Така да, сега ќе влогам, леле брат, цела нова села се луѓе пуна брат. Че сега се разминуват тия дали кое бъркане, няма вез. Значи, все негативци да сте били, значи, да, опущате се малце брат, никога, Северна, само Македония. Єботе, Петър има єбота. Те го ме сбърга, не, се молам да не ме сбърга Петълът. Значи, да, те молам. Знаете да, фанфект е, иначе се плашам от Петъл. Да се заеба, що тръгна по краткият път. Очигледно да бърз, що... Мъж, ебате Петъл. Извинете, защото свали се плашам от петли. Сега я си влоем, така галя не ми е. Само ще се найда в Костока. Значи, всяки ви изпев нещо. Кога ке те видам в чаршия, маска вади, да те видам лице, да те бакнам, твои от любов ки тякнам да кошамар. А? Колко си не са паметен? Паметен съм. На сите ние морях, а тебе само коронава те спаси. Ми викаш съм wannabe нищо. Имаме що имаш пас, бориме за успех. Ми викаш съм wannabe нищо. Имаш деца, ама лепо го вадиш и факи метак. Си заборил, праша го, чича сладка ракета, подсети. Ова е почва тогава веќе те доби. Окей, него ще поминува са кола. Стоп. Ето, сега ме по-сигурно.
Ние сме най-яка фамилия в Скопие, а и по Шаренци. Кой идва в Македония обява 2 видеа в ден? Никой. Сам едно само момче Кристиан. Ако ще за сега не ме средна толкова луѓе, али ако ги изкочим на главна, то ще биде смеење, брат. А и ветер дува, не знам колко ме слушате. Че да си я стигнем салката, е така. Трябва да скоро стигна, не, още 2 минути. Guten Tag! Штана, брат. От коли камера гледате. Ке се отрям, брат. Тук. Братците ме гледат мене от коли. Като се чуят, що ме надета, що много. Ма било ето давно, kad smo bili mali, kad izađemo na polje miriše ceo kraj. Šali ga u klubu. Ja i Ritko Dinamit, se što važi burasti je Grinč. Zoran Zajev je direktno od Muretino. Vreme je za novo bitka, neka zna cijelo narod, gruje mene i miti tika. Vigaš zoki svaki čas, vezaš po ovo do tebe, a cijelo vreme rodilo po. Ma evo ću ti mater, znaš? Ništa strašno, me zbega na kući. To jest ne me zbega mi prečiše na pad. Ние скоро стигнахме край бара, скоро сме пред барата. Тая само камера трябва да го... Къде да си майката? Трябва да сголям кадър. Така брат, съм на нога се лечи, ако не се лажа. Да. Да сме малко по-лукихо. Така, сега е топ. Къде бах, имам пари. Гледай киго, те съм телефонът от бетонът. Расте на бетон, не мир е светът. Постана хелбой и казна е сета. Право пеко, не зна е секой. Само ти кажеш брой, не си ти херой. Йоу! Šta me je, vrata, lik je komanac nije slušao. Samo se da ga smolim. Ušte. Ušte malce, vrat. Vrat, ušte malce. Stignahme kaj baba imamo cijela djeva Gilića. Evo, baba se spremališta kaj se banja. Baka, što praviš? Dobar si? Dobro sam. Kako ide život? Pa ni tak, aj tak. Bravo. Целям в нараблю. Пис. Бро.